у нас. България е държавата, която най-силно подкрепя европейската интеграция на Република Северна Македония и Албания. Текстът на подписания протокол не е публикуван официално. В него обаче България не прави отстъпки за македонския език, категорична беше Генчовска. България направи отстъпление по отношение на позицията си за официалния език на Република Северна Македония. Изцяло се съобразяваме с решението на Народното събрание. България не признава техния официален език.